състезателка по лека атлетика, беше изгонена от Олимпийските игри в Рио заради допинг. Вчера Силвия Денекова беше оневинена от Български олимпийски комитет. След малко ще разберем как се случи това. Нека първо припомним обаче какво стана. Разказа на състезателката ни тогава, часове след като се завърна от Рио. Аз стоя тук и казвам, че съм невинна, защото аз знам, че не съм го направила. Аз съм в спорта 25 години. Това е смисъл на живота ми. В системата на МВР работя и аз мога да бъда нападната и съм сигурна, че ще бъда нападната и може дори да се случи най-лошото и там дори. Какво предполагате? Ами, много хора могат да се обърнат и да кажат, че аз уродвам престижа на службата и всъщност, разбирате ли, че за да го направя аз умишлено, аз трябва да искам сама трябва да унищожа живота си. Трябва да сте самоубиец, това казвате. Именно, да. Точно за това идва и мисълта да скочиш от 16-ти етаж, защото много по-лесно е да скочиш от 16-ти етаж и да кажеш всичко за приключва, отколкото да поемаш всичко това нещо на плещите си, да събереш себе си и да можеш да тръгнеш. Живота ми е разбит на хиляди стотици парчета и излизайки от това студио, аз трябва да се опитам да си подредя живота. Август 2016, това беше от архива. Сега добро утро на Силвия Денекова. Тя е в студиото заедно и с Георги Стефанов, който е адвокат. Здравейте! Добро утро! Добро утро. Има ли обрат и оневиняване реално? Добре дошли първо. Как сте? Ами, благодаря. Добре сме. Все още сме под огромно напрежение и факта, че 9 месеца стоим и не знаем какво се случва с нас. Всяка сутрин се събуждаш и се питаш днеска дали официално ще имам някаква присъда, защото все пак цялото ми дело, целият този процес беше в ръцете на международните федерации. И това цялото напрежение в момента ни дава възможност да се отпуснем и да се зарадваме истински на щастливата новина. Да я формулираме, понеже не съм специалист, виждам, че процедурите са много сложни. Има ли изречение, документ, който казва Силвия е невинна, няма допинг, направихме грешка, трябваше да я оставим в Рио? Има ли такова нещо? Значи, и кой се подписал? Никой няма да каже, направихме грешка. Цялата процедура е такава, че моето дело, нали, случая Дънекова, първо беше в правомощията на МОК. МОК прехвърля, делегира правомощията относно това да се произнесе с наказание към ИАФ. ИАФ е Световната атлетическа федерация. Може би около 6 месеца нищо от тях нямаше. В този период аз съм пращала писма с молба, какво се случва. Къде ми бе пробата на урината, която до ден днешен я няма? Първо успя ли, ако може, си по-спокойна и ти самата в този разговор. В предишния казваш, опитвам се, трябва да се събере живота парче по парче. Това стана ли? Фактът, че излязахме победители, значи съм успяла. По технологията, без да изискваме от зрителите да я знаят в детайли, имаме А проби и Б проби. Първа проба и втора проба. Има ли и двете ли са взети? Кога е взета първата, кога втората? Въобще Б проба липсва ли в случая? Какво е показала тя? Може ли и двете проби ли са изследвани? И А пробата и Б пробата се вземат едновременно в една и съща дата. Това е на 3 август 2016 година. Както кръвни, така и други биологични от урината. Имаме тук репогас анализ от кръвната проба. Тази първата проба ли гръмва скандала? Няма скандал. Тогава? Това е първата проба, която е кръвната, е пред нас и тя е отрицателна. Защо антидопинговата комисия казва, че тя е положителна и този момент не знаем. А Б проба, тази, която липсва, е от урината. Тя така иначе до този момент я няма. Защо липсва? Изчезнала ли? Защото е отрицателна. Защото взета е, изследвана е. И също е отрицателна, затова не ни я предоставят. Така, Тоест имаме отрицателна, която е няма, разполага, къде е тя? Няма я, липсва, вие смятате, че там е ясно, че е отрицателна, няма никакъв допинг. Така, а първата проба, пак ли е отрицателна? Също е отрицателна. Как тогава се разправят така, с един състезател, значи, с две отрицателни? Пред нас има един технически документ, който посочва как точно трябва да изглежда една положителна проба. И до него е документа, в който е изследването от газ-репо-анализа на Силвия Денекова. Той не отговаря.
Кога излиза? Това излиза на 8, на 8 август, т.е. на 3 август. Пробата ми е взета на 1 август. Съответно, те се бавят 8 дена, в които нали, да изследват тази проба. Колко пъти са въртяли в машината, те само си знаят. И на 8 август, в един прекрасен момент, аз съм в Олимпийското село, идват и ми казват, имате дадена положителна проба. За мен това беше огромен шок, поради факта, че аз на 31 юли пак в Олимпийското село си давам проба, тестват ме и там излизат 2 отрицателни проби. На тази на 1 август аз давам 2 урини. Едната казва, че е отрицателна, а втората урина е положителна. Там нататък, разбира се, следва една процедура, в която се иска Б-проба. Б-пробата, нали, си имам представител, който отива там. Оттам нататък вече едната Б-проба я крият и се започва едно ходене по мъките. Какво се е случило според тебе и защо? Какво е твоето обяснение? Знаете ли, каквото и да е моето обяснение към днешна дата, то не е потвърдено с строги факти. Разбирате ли, каквото и да кажа, то ще е някаква моя теза, която аз лично не мога да я докажа. Затова е излишно да говоря и да хвърлям обвинения. Ти подозираш, че има някаква логика в този ход на събитията? Ами явно е трябвало да има човек, който да си тръгне от Рило, трябвало да има определен брой положителни проби. Много по-удобно и по-лесно е. Кой може да сглоби и да реализира по-важното такъв сценарий? Всички. Могат да го сглобят ВАДА, могат да го сглобят ЯВ, могат да го сглобят всички представители на Европейската федерация. Цялата процедура, антидопинговата процедура стартира по сигнал. Всяка една процедура стартира по наличие на данни. Случая донос. Не ни е изпратено още, но влезем ли в арбитражно дело? Нещо като следваща инстанция. Като следваща инстанция, влезем ли в арбитражно дело, там започваме едно пълно доказване и ВАДА ще се принуди да ни изпрати и този донос. За да видим от кого е действително. Имате ли подозрение? Ами не можем да имаме подозрение, няма как да наклоняваме в момента. Мисъл, имате, ама не се казвате. Да, да кажем, че имаме. Ами да кажем, че имаме, да. Сега, нашата федерация как реагира? Аз прочетох, че сега има 14-дневен срок, в който може да има обжалване. Да. Тоест, случайът не е финализиран. Това е нещо като първа ваша победа, първа стъпка. Може ли да се обжалва? И вярно ли е? Вчера четох по някаква неофициална информация, че било възможно да се обжалва и то от българска страна. Има ли такова нещо? А ви представите си колко е абсурдна ситуацията да докажеш ти една невинност и тази невинност и тази победа, смея да кажа, че тя не е само лична, тя е победа за целия български спорт. Аз все пак съм представител на леката атлетика и за цялата лека атлетика. И в този прекрасен момент Българска федерация лека атлетика да каже, не трябва да накажете я, нали, с 4 години. Възможно ли по процедура, едва ли не, да нямат право да не обжалват от нашата федерация? Няма такова нещо. Четах тази инсинуация, това е инсинуация. Категорично. Тук възможно ли е да имаме български казан в случая? Да, в смисъл... категорично. Категорично. Донос е от някой от федерацията. А кое е това лице, ще установим след като влезем. Ако влезем в арбитражна процедура, ще изискаме всички документи. Добре, ако е донос, обаче, ако после вече на международно ниво се взимат проби, там не били следвало така, всичко да е... Очевидно, донос е от високо ниво, от отговорен фактор. И те имат вяра на това лице, което и да е то. Имате ли тук конфликти или врагове? Аз ако говорим за Казан по български, лично е никога не съм имала конфликти нито с колеги в леката атлетика, нито с ръководството на Българска федерация лека атлетика. За мен също беше много голям шок да разбера. Всъщност, този шок започна от самото начало, когато всички застанаха срещу мен и никой не ме подкрепи. Нормално е една федерация да те подкрепи. Пълно нормално е в този момент. Очакваш, би се шокирала, ако има обжалване от федерацията? Шока ще бъде не по-малък от това да ти кажа, че си с положителна допинг проба. Бихме се радвали да има обжалване. Защото ще установим по-дълбочина фактите. Казвам ви го откровено. Всъщност, ще видите кой е дал сигнал, за който твърдите, че е донос, а не подаване на автентична информация. Категорично е донос, да. Миначе случай ще има продължение. И ви каним пак в лига, в който има яснота. Благодаря ви много.